Девете да не влиза повече сервис. Или от нашите летки, които издържат повече от тази бангия. Здравей! Лед кружки или Николай? Лед кружки! Лед кружки или синоко момче? Лед кружки. Девете да не влиза повече сервис. Или от нашите летки, които издържат повече от тази бангия. Няма да се пречупя. Летки. Добре, свободна си. Ма ти не си ли нас от Ксенон или център? Ето, вчера ми сложи фарките. Да, аз съм. Просто да видя колко си лоялна. Знаете ли, че могат да ви сменят старите автомобилни кружки с нови LED такива за под 1 час? Очакваме ви в Ксенон и LED център.